Виждаме, че се тиражира в медиите, в огромната част от медиите, само едната гледна точка. И тази една гледна точка е как ние сме щели да забогатеем, това, което и господин Денков каза, което абсолютно не е вярно. Влизането в еврозоната се прави изцяло политически причини, България не отговаря на критериите и основното, което е да се откраднат 40 и няколко милиарда. От кого? От валутния борд от българските граждани. Кой да го От открадне? управляващите. Те ще могат да ги харчат както намерят за добре. Тези пари Може да вече се краде и в евро, и използват. в лева може да се краде. Те ще крадат от валутния борд. Господин И Георгиев, това, което ще аз се ви случи, че ще зададох направят много малко един с тези конкретен въпрос. пари. Ваша евродепутатка каза, че ще бъдат взимани и спестяванията на хората. Говорите за дигиталното евро. Да, за Да, дигиталното, за дигиталното евро. И какво? Дигиталното евро ще ни взима спестяването. Това вярно ли е или не е Дигиталното вярно? евро е начин за цензура. Има възможност, и това дори беше признато и косвено от европейските институции, че има възможност да бъдат спрени Какво значи разплащателни цензура? сметки.